Днес е 1 ноември, денят на народните будители, денят, в който си спомняме за хората, които събуждат умът и сърцето на народа ни. Светите братя Кирил и Методий, Паисий Хилендарски, Софроний Врачански, Ботев, Левски и Вазов. Това са хората, които са държали светлината, когато е било тъмно. Те са ни дали писменост, вяра, свобода и самочувствие. Нека се поклоним пред всички тях, пред Словото, което ни е съхранило. Валерия Георгиева от Дневен център за стари хора, дом край Дунав. Честит празник на всички, ден на българските будители. Те са светилница на духа и народната памет. В историята на всеки народ има личности, с които делата се превръщат в тъмнината на невежеството, в светлина на знанието, вярата и свободата. За българският народ това са будителите, хората, които разпалиха искрата на националното самосъзнание и съхраниха българския дух през вековете на робство, безправие и забрава. Те не държаха оръжие в ръцете си, но владееха най-силното оръжие – словото, книжнината и просветата. Будителите са нашата жива памет, монасите книжовници, възрожденските учители и писатели, революционери и духовници, които създадоха духовният мост между миналото и бъдещето на България. Те ни научиха, че свободата започва не с битка, а с будността на ума и сърцето. Сред първите будители сияят имената на светите братя Кирил и Методий, които дадоха на славянските народи писменост и с това отвориха вратите на знанието и духовното развитие. Делото им бе продължено от техните ученици Климент, Наум, Ангеларий, Сава и Пораз, първите разпространители на българската книжовност. В по-късните векове, когато българският народ живее под османска власт, будителите приеха друга мисия – да съхраняват езика, вярата и родолюбието в манастири и килийни училища, далеч от очите на поробителя. Монасите преписваха книги, учиха децата на четмо и писмо и поддържаха огъня на българското слово. Името на Паисий Хилендарски звучи като символ на духовното пробуждане с неговата история славяно-българска. За българския народ, царе и светии и за всички български деяния и събития събра и нареди Паисий еромонах, който живееше в Света гора Атонска и беше дошъл там от Самоковската епархия в 1745 година и събра тази история в 1762 година за полза на българския народ. Предисловие към уния, които желаят да прочетат и чуят написаното в тази история. Но поради що ти, глупави човече, се срамуваш от своя род и се влачиш по чужд език? Но рече, гърците са по-мъдри и по-културни, а българите са прости, глупави и нямат изтънкани думи. Затова, казва, по-добре е да се присъединим към гърците. Но висше разумни. От гърците има много изроди, има много по-мъдри и много по-славни, и по-лоши, и по-добри. Остави ли някой грък своя език и учения и род, както ти безвидни, оставяш и нямаш никакви придобивки от гръцката мъдрост и изтънченост. Ти, българино, не се мами, знай своя род и език и учи своя език. По-добра е българската простота и незлобливост. Простите българи в своя дом приемат и гощават всеки го и даряват милостина на оня, който проси от тях. А мъдрите и културни гърци никак не правят това, но и отнемат от простите и грабят несправедливо. Повече грях, а не полза ще получат от своята мъдрост и култура. Или се срамуваш от своя род и език пред учените и търговците и славните на земята, защото българите са прости,
И няма от тях много търговци и грамотни, и вещи, и знаменити на земята в днешно време. Но повечето от тях са прости овчари, прости копачи и прости заемечи. Аз ще ти говоря накратко за това. От Адама до Давида и праведния Йоаким, Йосиф, годеник на света Богородица. Колкото праведни и свети пророци и патриарси имаше и се нарекоха велики на земята и пред Бога, никой от тях не беше търговец или прехитър и горделив човек, както сегашните хитрици, които ти имаш на почит и им се чудиш и се влачиш по техния език и обичай. Но всички тия праведни праотци са били замеделци, овчари и били богати с добитък и земни плодове. И самият Христос слезе и заживя в дома на простия и беден Йосиф. Виж как Бог обича повече простите и незлобливи овчари, и орачи, и копачи. Тях е възлюбил и прославил на земята, а ти се срамуваш, защото българите са прости. Тази книга беше първия вик за събуждане на народа от вековния сън на безпаметството. След него дойде ред на Софроний Врачански, Неофит Бозвели, Петър Берон, Васил Априлов, Иван Богоров, Любен Каравелов, Христо Ботев, Васил Левски и още десетки велики българи. Всеки от тях беше факел, осветяващ пътя към свободата. Учителите и книжовниците положиха основите на българското образование и култура, а революционерите продължиха тяхното дело, защото без духовна свобода не може да има политическа независимост. Будителите не са само част от миналото. Те са вечен пример за отговорност и вяра в доброто. Днес техният дух живее във всеки български учител, писател, журналист, учен или обикновен човек, който с труд и честност допринася за развитието на България. Да бъдеш будител днес означава да съхраняваш истината и пазиш български език, да не позволяваш безразличието и лъжата да потиснат човечността. Българските будители са светлина, която не гасне, докато пазим спомена за тях. България ще остане будна, горда и вечна. На 1 ноември, Деня на народните будители, ние не просто даваме почет на миналото, ние си припомняме, че всеки от нас може да бъде продължител на тяхното дело, защото будителството не е професия, а призвание на духа, желание да направим света по-смислен и по-добър. Тези думи Паисий Хилендарски преди повече от 250 години събужда за спалата ни памет. Той пише не за слава, а за съвест. От този зов започва българското възраждане. Словото е най-силното оръжие на будителите. То вдъхновява, обединява и запалва душата. Нека го чуем отново чрез стиховете на нашите поети. Да посрещнем учениците от ОУ Свети Кирил и Методий, село Ковачица с стиховете Моята учителка, Кирил и Методий, Старият учител, България събуди се за най-малките. И най-малкият ми участник в днешната програма Зара Йорданова от детска градина Здравец с Иван Вазов Аз съм българче. Хайде сега. Буквички златни, слово добро, дава будителят спорен перо. С книга в ръце, обич в сърца, будим се ние негови деца. Зароди се България умила, будителите пак ни закрила, да носим свеста ни чест, в делото будна и свято пречист. Старият учител.
Погледна за последно своя клас и пак нахлуза спомените много. Сълзи удавиха се думите без глас и каза своето последно слово. Научи ги на толкова неща, такиви, където даже в книгите не пише. Научи ги какво е мъдростта, да прощават, да се борят и обичат. С радостите ни той видя, живота си прекара без покой, вече старостта. Пресъди погледна своите ученици, чакаше ги много дълго. Те бяха негови малки птици, а той ги беше научил да летят. А неговият път беше свършил вече. Учителят се тръгваше сега, тогава го направи. Та направи рече, долу, а благодаря. Език свещен на моите деди, език на мъки, стонове вековни, език на тая, дето ми роди, за радост, не за ядове отровни. Език прекрасен, който ме рога и който пощадил от хулигатки. Слушал ли се някой до сега в мелодията на твоите звуци сладки? Разбра ли някой колко хубост, мощ се крие в речта ти гъвкава зъмлива, от трудни тонове какъв разкош, какъв размах и изразително жива. Слава вам, отци велики, на Славянското писмо, вие учите ни разкрихте за наука и добро. Славим паметта ви, братята осветители, на славянските народи, първите учители. Имената на свещените на Бога Бога обществени, всичките славяни се спешно и славим днес. Как е звучна и красива българската реч, като билка на отива, води ме далеч, в нея миналата слава, песен и звук, и с надежда озарява първите ни дни. Аз учителко с цвете, днес ще те даря и целувам ти ръцете и благодаря, че за совет се отдайна, ти ме озари, на речта ми всяка тайна, щедро ми откри. На моята учителка, навън е мрак, звезди потребите мрака, а купчина тетрадки още чака. В очите от умора зачервени, на две се милят букви разкривени. Оглеждат се рушите, детски, чисти, излети върху черно-бели лист. И пак с любов разгръщат две ръце, тетрадка не, разтворено сърце. И сякаш от белите листа е събрано всичко, ценно на света. Душата преизпълнена следи, кое дете, как думите реди. И грешките внимателно поправя, но винаги на всеки подарява. Оценката по-маничко отгоре, с едно сърце за всеки го отворя. А щом те срещне утре изгрев нов, ще даваш пак от твоята любов. На палавници с ръшеви главици и на девици стройни хубавици. И ще ги учиш с дух и светлина, на разум, мъдрост и човещина. И нека път поели към света успеят да запазят любовта, където и да идат след това, до край да пазят твоята слова. Ще слаби сложи в техните сърца, защото те са твоите деца. Горди сме с историята славна, горди със славянския народ, с Кирил и Методий пламък света на възход, с писмена към нов живот. Бог-Котлевски великани, с тях и сон деци безчет, със смъртта си по Балкани, род прославяха с чест, нека пребъдат в слава и чест. Йорданка Бойчева от Дневен център за стари хора, дом край Дунав, с Христо Ботов на прощаване. Празник на всички. Аз ще започна с Иван Вазов,
защото тази година се честват 175 години от рождението на този голям български будител, човек, който е създал едно непреходно творчество, което ще пребъде за всички поколения напред. Самият той е казал така: и аз на свой лед ще си замина, трева и мен ще расне над праха, един ще жали, друг ще ме проклина, но моите песни все ще се четат. Действително, те се четат. Той създаде епопея на забравените, в която увековечи паметта на Паисий, на Левски и на плеяда други герои, загинали и за нашата свобода. Аз искам да спомена, да кажа и това, че той увековечи и подвига на Христо Ботев с неговото стихотворение "Тих бял Дунав се вълнува", което също е непреходно, което е песен, мелодия, която се изпълнява от всички тържества и чествания. А Христо Ботев, също голям наш будител, който е известен много със своя стих, с неговите 17 гласни звука в стиха "Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят свода небесен, гора зашуми, вятър повее, Балканът пее хайдушка песен". И това нещо се пазва в Лувъра, в най-големия музей, за което е гордост за нас, българите. И така, аз ще ви издекламирам част от неговото стихотворение на Христо Ботев на прощаване. Не плачи, майко, не тъжи, че станах аз и хайдутин. Хайдутин, майко, бунтовник, да тебе клето оставих, за първо чето да жалиш. Но като си ме майко родила със сърце мъжко, юнашко, та сърце майко не трае да гледа турчинче без ней над бащино ми огнище, там дето аз израснал и първо мляко заслугал, там дето либе хубаво черни синчи вдигнеше и в нас тихо усмивка в скръбно ми сърце впиеше, там дето баща и братя черни чернеят за мене. Ах, мале майко юнашка, аз вече пушка нарамих и на глас тичам народен срещу врага си безверни. Дружина тръгва, отива, пътят е страшен, но славен. Аз може млад да загина, но стига ми тая награда, да каже някаква народа: умря сиромах за правда и за свобода. Да пребъде паметта на всички служители. А наши гости днес в информация за шлагерни песни е Катерина Ванкова при начално читалище Постоянство 1856 година, град Пловдив. Запей ми хубава девойко, да слуха песен, що ми беше преди. Аз искам хубава девойко, да си припомня миналите дни. От мене ти се пришли със страх на моите гръцкони глава. Запей ми хубава девойко, последно с Богом знам ще това.
хубава девойко, последно слово знам ще това. Помниш ли, мила, помниш ли, драга, кога за пръв път те видя? Помниш ли, мила, помниш ли, драга, кога за пръв път те видя? И как ръка си ти ми подаде в знак на искрена любов. И как ръка си ти ми подаде в знак на искрена любов. През твоите руси, твои гърдици, видях луната как изгрее. През твоите руси, твои гърдици, видях луната как изгрее. Плаках за нея, плаках за всичко, що бе жестоко и презрено. Плаках за нея, плаках за всичко, що бе жестоко и презрено. При първа среща, що съм ти казал, повтарям ти го и сега. При първа среща, що съм ти казал, повтарям ти го и сега. Че аз те любя, че аз страдая и че живея само за теб. Че аз те любя, че аз страдая и че живея само за теб. При първата среща случайно с двата ни мама сара, с погледа ни се разбрахме, че няма да се раздели. С погледа ни се разбрахме, че няма да се раздели. Безкрайно щастлив ме направи живота в една сега. С ласки погани душата ми, с рози покриви любовта. С ласки погани душата ми, с рози покриви любовта. Облачи щастие заснени, светлата ми прави. Без тебе увярват светлята, без ласки, без твоята любов. Без тебе увярват светлята, без ласки, без твоята любов. Винаги
България, родина древна, с история велика, славна, с планини, реки, море, поля зелени. Сърцето ми изпълнено с гордост, свидни спомени ще пази. Arriba